Сега днеска сме 17 август 2025 година. Хубаво време, слънчево, топло, вятър е слаб. Общо взето рибата кълва в сравнение с вчера. Вчера беше по-малко, но бях и на друго място. Днеска по-добре кълва. Има дори един много хубав удар, успя да им скъса буквално двете купи плетена на едната, може би 14-ка, другата 18-ка, двете купи заедно ги скъса и замина рибата и можа да разбере какво беше, въпреки аванс, но друго успя да скъса двете купи. Право повлече въйците, ще е влезе в водата, ако не беше на аванс. Много хубав удар беше, обаче толстолоб ли беше, шаранчик беше, не знам, ама замина. И много лошо, че паднах върху камъните и се ударих. Ма боли сега лявата страна и дясната ръка и десния крак, на гръб се пукнах на камъните. Не е добре много. Иначе нивото днес е 77, продължава да пада спрямо вчера, 18 см е паднало. И това е резултата от днеска. Не е лошо, по 20 няколко сантима морнаже платички. И така, хубави рибки. Че му опръскаха и явно стана. И те, още малко и ще прибираме. Но дано всичко да е наред.